Семира, след поражението от Лугорец 0 на 1, Самир, твой коментар за двубоя, къде сгреши Берое днес? Мисля, че Берое не сгреши, просто почти нямахме шанс срещу този съдия. Видяхте, вкараха ни ранен гол, червен картон, всяко спорно беше за тях и се надявахме да вкараме изравителен гол, но не се получи. Продължаваме, ние срам от тази загуба, мисля, че се представихме достойно. През второто по време определено вдигнахте оборотите, създадохте много повече положения. Липса на мал шанс ли бе това? Да, имахме положение да вкараме, все пак играем срещу Лудогорец на техния терен. Тук не е лесно, но не успяхме да вкараме и така. След изгонването на Боровски ти бе принуден да играеш по десния фланг. Как се чувстваш след този мач, който те натовари? Ами да, не е много пост, но така с тех обстоятелствата и трябваше да играя на моменти като защитник. Където трябва, там играя. Чувствам се добре. Предстоят три финални срещи, може така да ги определим. Как трябва да подходи Берое в тях? Мисля, че е много сериозно. Надявам се да победим още първия финален, както ти каза, матч, за да може да гледаме по-спокойно напред. Ще работим тази седмица и да много победим. Добре, благодаря ти, успех! Благодаря.